Здравей, българино! В това видео аз, Хано Муртак, ще ти разкажа за моите управленски решения, не свързани с военните действия, за които ти говорих в предишните две видеа. През управлението си провеждах градивна вътрешна политика в държавата. Довърших кромовата административна реформа, като разделих цялата страна на комитати с управители, пряко подчинени на върховната ханска власт. Предприех мерки срещу християнството. На преследване бяха подложени както византийските пленници, разпространители на християнството, така също и покръстените славяни. Развивах и активна строителна дейност. Възобнових опожарената през 811 година столица Плиска. Вместо дървено-глиненото укрепление издигнахме каменна стена с 4 порти и многобройни кули. Построих нов дворец и култови сгради, с храм на Танкра и други дворци, крепости и съоръжения в държавата.